на наша територия да я направим за тези занаяти. Просто да съде гласност, прогрес на тези занаяти, да вървят напред. И те голяма част от тях ми казват, че нямали материали. И това е истина, знаете го, нали? Знаете го, че всичко се изнесе в чужбина. Това ще го решаваме вече, да речем, с местната управа. Ще видим, аз ще намеря време, да речем, да се обърна към кмета, който е в града ни, нашия тук, да им се осигури материали, защото на пръв поглед с някои все още от тях, които работят все още занятия, казват, че нямали материали, и аз се уверих в това нещо. Наистина нямат материали. Има един друг въпрос, когато изработите нещо, скъпо или ефтино го продават? Ако беше скъпо, може би нямаше да бъдат, нали, на това ниво тия занятия, на толкова занимарени. Но просто и вие сами видяхте, посетихме някои майстори, колко операции са нужни да се изработи на лъжица, а тя е безценна на пазара. Просто няма никаква цена. Вас искам да попитам, като какви се определяте? Смисъл? В смисъл, разграничавате се от ромското население? Естествено. То доста. Най-вече с нашия труд. Ако става въпрос лично за мен, работим от малък, съм работил какво ми е приятно и какво ми е приятно, само да изкарам някой лев, да постигнем нещо в живота. Какъв език говорите? Вкъщи приказваме на копанарски, навън се съобразяваме с хората. Все пак в България живеем. И вие сте работили в чужбина, как ви приемат хората там? Може би да се каже, че по-добре от България. Какви се представяте? Ами, как да ви кажа сега? На българи, понеже аз лично бях далече, не знаеха много за България. Постепенно така обясних на хората, кои сме. Защо сме тук. И беше много добре. Добре ли ви приемат? Много по-добре, може би, от тук, от България. Вече с какво? С труда, с доверието, с всичко. Разбрах, че и вие сте работили в чужбина. Какво точно? Всичко работих. Гледах малки деца, гледах възрастни хора, а за да допусне един чужденец, примерно един италианец или грък в къщата, това значи, че трябва да имаш доверие. Да се добереш до всички скъпоценности на едно семейство, първо трябва доверие. Да видиш, че си особен, че разбираш, че си ум нагоре-долу, че знаеш как се върши тази работа, как се мие една чаша там, как се слага, как се глади, всичко. Така, а тук с какво се занимавате? Тук в момента с нищо. В къщи седим и, нали, с уния период, дето се върнахме от Гърция, с тях се прихранваме. Няма ли работа? Няма, в момента нямаме работа. Така живеят младите днес. Всеки търси своята прехрана, но не и тук в страната, като своите деди продължават да странстват. А иначе на своето родно място живеят в мир и разбирателство с съседи и съграждани.